Чакай. Чакай. Айде. Така, така, така. Добре. Първа риба за днес. Къде млиската машинка днес? Штурля? Червени петки има. Штурля. Костур, голям хубав костур. А? Хубав костур. Хубав голям костур. Добро. Браво на батко. Браво, бе. Едно кило костур, бе. Кило костур. Дай да го мерим. С хайвере ще го пускаме. Ще го пускаме с хайвере. Ей го. Хубаво. Към мен малко дигни. Още малко лата. Ей, чакай. Голям хайверлия. Хайверлия, да. Ще живей. Хубав костур. Еха. Браво, бе! На саун. И... Той, виж го, какви работи има по него, бе. Виждеш какви охлюви има. Да, дай има някакви, някакви пиявици. Някакви пиявици има по него, бе. Я ги изчисти. Той ще си ги изчисти сам. Това може да ми е рекорда лично на мене за костур. Как хубаво се е ушил с двете куки. Да го измерим все пак, си мога да ми е рекорда. Той виж го ще пусне от заре хайвера. Не го дръж много отвънка. Няма да го държа. Искам само да го измеря, защото официално може това да ми е рекорда за костур. Кило стои колко е? Кило е 130. Кило 130. Кило 130 костур. Яката работа. Айде, приятели, пускаме го. Голям токмак. Голям кеф. Риба. Още една. Още една риба. Да. Добре идва. Пак идва едро. Не е много дребно, поне ако е хвана. Да, изкарах я. Костур. Ага. Днеска сме на костури. Костурски риболов. Теодоска, да асистираш, бати. Хубав пак, хубав костур. Хубав костур, борят са. Ей го, пак е хубав. Ето го. О, бабанко, много хубави костури и голям кеф правят. Обаче всичките имат хайвер. Всичките имат хайвер и ще живеят костурчетата. Няма как. Трябва да мислим и за популацията, защото язовира... Хората в момента, между другото, това е язовир малко шарко. Хората в момента правят кампания за набиране на средства и който иска може да влезе в групата на язовир малко шарково и да дари средства за зарибяване. Страхотна кауза, костура е супер. Айде, живо здраво! Я, Теодоси, кажи сега, днеска по кой метър ги ловим рибите?
шестия. Значи, значи са тръгнали да се качват. Или... или ще са на плиткото, защото си хвърлят хайвера. И си пазят гнездата. А, нещо ма изпляка на върицата. През това време. Това си показва. Падат си вече гнездата, всичките риби са охранени и пускайте ги, просто хайверлии са. А? Тя влиза в забраната, обаче аз лично съм виждал как хора в забраната си взимат някой друга риба така. Апелваме към всички колеги да пускаме рибите след това, да не се ядосваме, що тос не дал пари за зарибяване, що он не дал пари за зарибяване. Най-доброто зарибяване е когато оставите рибата си фърли хайвера по принцип. Да я изчакаме и след това сеч! Сеч в допустените граници. Кажете от доси как трябва да се зарибяват тия язовири. С много пари. Пазени му е майката. Това е истината. Да има риби в нашите язовири, трябва да има пазене. Всичките тук по-хубави язовири, по-големи, вие ги виждате на бюлетина. 52 язовира са в цялата държава. 52 язовира, по-големи. Малките не ги слагам, това са основните ни язовири. Те 52 язовира, просто да има така по-чест контрол. Държавните служители да си вършат работата, да пращат по някой друга лодка, да сиди вътре в язовира за респект. И така, не е чак толкова много. Сега си хвана воблера, нали? Че така, ще понастояваме още малко, Теодос си е хванал трева. Ще понастояваме още малко и ще си ходим. Ага. Риба. Хупа. Може би пак костур. Хубаво приигра. Това си идва костур е предполагам. Натисна се, е. Добре. Много хубаво се натиска, е. Много хубаво се натиска, е. Виждеш? Е. А? Или бяла? Много хубаво се натиска. Бяла? Бяла? Ето, бяла риба. Докарах я. Е, пред тебе е флуорокарбон. Мушка бяла. Виж как се е отцветила. А? Гледай как... Откачи се. Тя как се е закачила. Не, сега ще направиш такова в такова. Ето е. Машкар. Отцветил се. Ще... много е красива. Ти удостовиш, виж коя е красива. Черна. Смадок. Гледайте какво окраска има. Хакани с кайвер. Пускаме. Страхотна е рибата, много е красива. Супер е. Ски, виж какво окраска има на това, бе. Гледай, гледай. На слънцето. Уникална риба. Уникална. Много са красиви, като им дойде размножителния период. Виж, зелено, зелено, черно такова. Перката е отцветила. Страхотен смадок. Айде, живей!
Хайде! И белка! Много борбена беше. Не беше кой. Може би около килограм да беше рибата, нали? А? Или кило, или малко над кило, но беше си борбена рибата. Обаче ти отдолу се позна. Където са костурите, там ще има и бяла риба, нали така? Старото си е старо, бе. Знай ги нещата, бе. Защо след това ме питат, ма що не ходиш сам за риба? Що да ходя сам за риба? Имам си капитан, возима, гледа си сонара, нали? Аз само шапка на тояга, хващам риби. Що да ходя сам? Това е, приятели, от днешния ден. Направихме риболовчето. Нищо особено не беше, но все пак не сме капо, поне някой от нас. Теодосия Капо. Теодоси Капо ли си, батьо? Злорадствам, злорадствам аз да ти го върна. Предния път тук три бели риби извади, аз седях и гледах. Сега ти го върнах. Че така. Диего, излязохме и вятъра спря и изпече слънце. Просто така е. Винаги когато се тръгваме се оправят нещата. Еми това е от нас, приятели. Абонирайте се за канала, да следите нашите капучинота и дълги кафета, и да следите евентуално Теодоси ще хване ли риба или няма да хване следващия път. Защото нещо тук последните няколко пъти много капо. Много. Какво да правиш? Това е рибарлъка. Има и хубаво и лошо. Чао за сега.